ако ППДБ и Възраждане са на едно мнение, в случая, че са против, значи предложението е или гениално, или фатално. На 21 март предложението на Пеевски, подкрепено от ГЕРБ, БСП и Има такъв народ, беше прието. Идеята е офисите на Български пощи да се превърнат в мини-магазини, където да се продават стоки от първа нужда. Всички продукти ще са българско производство с максимална надценка от 10%. По начина, който беше представен, изглежда, че проектът се стреми да реши два проблема. Нарастващите цени на храните, които затрудняват все повече хора, и липсата на магазини в малките селища. На хартия звучи добре, но конкретно този проект е зле измислен и ще бъде неефективен. Добре, една от целите на този проект е да помогне на по-бедните българи. Ще го направи ли? Макар че има ограничение за надценка 10%, всичките продукти ще бъдат български. И това е проблем. Заради това, че производството ни не е чак толкова голямо, а икономиката ни не е чак толкова слаба, има държави, които произвеждат продуктите за много по-евтино. Та дори с максимална надценка от 10% ще може да намерим еквивалентни продукти от Турция или Украйна за по-евтино, което означава, че продуктите в Български пощи няма да са най-евтините на пазара. Ако в крайна сметка идеята е да имаме магазин с евтина стока, за да помогнем на по-бедните българи, трябва да има избор от различни производители, не само български. Та да, тези магазини няма да бъдат от голяма помощ на по-бедните българи. Също така, тези магазини ще бъдат логистичен кошмар.